Днес ще четем Битие 6 глава и ще видим докъде ще стигнем. Приятели, така слушайте. Като започнаха хората да се умножават по лицето на земята, им се раждаха дъщери. Божите синове, като гледаха, че човешките дъщери бяха красиви, взимаха си за жени от всички, които избираха. Тогава Господ каза: духът ми няма да препъде вечно в човека, защото той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. В онези дни имаше великани на земята, а и след това, след като Божите синове влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове, това бяха онези силни и знаменити старовременни мъже. И Господ видя, че се умножаваше злината на човека по земята и че всичките въображения на мислите на сърцето му само зло цял ден. Сърцето му бяха само зло цял ден. И Господ се разкая, че беше създал човека на земята и се огорчи в сърцето си. И Господ каза: ще изтребя от лицето на земята човека, когото създадох от човек до добитък, до пълзящи и до небесни птици, понеже се разкаях, че ги направих. А Ной намери благоволение пред Господа. Ето родословието на Ной. Ной беше човек праведен, непорочен между съвременниците си. Ной ходеше по Бога. И Ной роди 3 сина: Сим, Хам и Яфет. И земята се поквари пред Бога. Земята се изпълни с насилие. И Бог видя земята. И ето, тя беше покварена, защото всяка плът беше покварила пътя си на земята. И Бог каза на Ной: краят на всяка плът дойде пред мен, защото земята се напълни с насилие чрез тях и ето ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег от гоферово дърво, да направиш в ковчег стаи и да го измажеш отвътре и отвън с смола. Направи го така: дължината на ковчега да бъде 300 лактя, ширината му 50 лактя, а височината му 30 лактя. Прозорец направи на ковчега, като го изкараш 1 лакът нагоре, а вратата на ковчега постави отстрани, направи го с долен, среден и горен етаж. И ето, аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя под небето всяка плът, която има в себе си жизнено дихание.